знам какво е то. Интересното е, че на тази църква отгоре има нещо, което е Статуята на подобно на... Христос. Като... Подобно е на това, на тия неща, дето ги има на Да, на фигурки. върха на това, на Саграда Фамилия. Ами те са пак са тези. Са такива фигурки. Са много интересни. А къде е то здание? Според мен е точно долу по ония път се стига, просто тук някои са минавали да са отъпкало. Там има стена и не можем да... Да. Стъпкало много повече от... Защото са минавали много такива меракли да пишкат сигурно или нещо да правят. И Ама то... беше степала, значи е било като за под събрание. Не е официално.